нека да си пожелаем повече успех за всички български общини и действително и Вълчик с новите общински съветници, които ще трябва да подкрепят добрите политики, но да бъдат и сериозен коректив на порочните практики, които се прилагат в общината. И аз съм убеден, че с общинските съветници и в лицето на Елиан, който ще бъде водача на нашата листа, ще можем действително да направим един добър резултат и да отговорим на очакванията на хората, а те имат необходимост и нужда от народни представители, общински съветници, които работят с тях, за тях. На хората ще им пожелаем на първо място да бъдат активни, защото управлението на местната власт става само единствено с подкрепата на общинските съветници. И когато изберем достойните, най-добрите, това означава, че ще можем действително да бъдем добър колектив, ако има порочни практики от местната администрация. Аз съм убеден, че това, което ще получим като подкрепа за общинските съветници на ГЕРБ, аз много се надявам, че ще подобрим резултата си от изборите, които бяха проведени редовни 2015 година. Знаете, че към настоящия момент имаме 4 общински съветника. Аз съм убеден, че при това, което направиха колегите и доверието, което изгражда политическа партия ГЕРБ, смятам, че можем да постигнем един резултат от 8 до 10 и смятам, че това ще бъде добре за Вълчик, ще бъде добре за жителите на Вълчик и разбира се за всички гости, които ще виждат промяната, която ще идва с активната роля на общинските съветници, както в общинския център, но така също и във всичките малки населени места. Най-сериозният опонент, както и в минал период от време, така и сега, това си е БСП Лява България. И аз смятам, че системните партии, добри или лоши, те са тези, които могат действително да правят управленски мандат, опозицията да прави съответните вотове, ако има такава необходимост или тяхно желание. Но смятам, че в този дебат, който ще бъде организиран, най-сериозният опонент това е БСП Лява България в лицето на Илияна Йотова, защото аз малко се объркам кой е президент и кой е кандидат и вице-президент. Защото това е констатацията, която дават други политически опоненти. Аз специално не наблюдавам до сега изявите на президента Йотова и на вице-президента Радев, но съм убеден, че в кампанията може би ще разяснят кой е и кой всъщност е президент и кой ще бъде вице-президент. Много ясна е позицията на премиера на страната и категорично мога да заявя, че в момента Кристалина Георгиева е с невероятен шанс да бъде първата жена, да бъде жената от Югоизточна Европа, която да оглави ООН. Нека да й пожелаем успех и нека действително като българи да се обединим върху това, което може да спечели и ние всички като българи да се гордеем. Тук обаче искам да подчертая, че не трябва в никакъв случай да изпадеме в това хулене, което наблюдаваме в последно време, както срещу госпожа Бокова, така срещу и срещу госпожа Георгиева. Това са две достойни жени, които представляват страната ни в изключително сериозни институции, както като ЮНЕСКО, така също и в Европейската комисия. И освен да се гордеем, мисля, че другото е много погрешно и много несъстоятелно в духа и в тона, който искаме да развиваме страната си на толерантност, на уважение на различното мнение, но нека да се концентрираме и върху това, което можем да постигнем като резултат и разбира се да се гордеем. А това към настоящ момент е Кристалина Георгиева.